Оп, оп, оп! Готови ли сте за бруталната сесия в ASB, дами и госпожа? В днешното видео ще пробваме няколко сотчета на Pragmatic, след което ще минеме на Blackjack при японци, между другото, което ще е много интересно. При японци ще играем Blackjack и то не какъв да е, ами Speed Blackjack. Така че ще бъде доста интересно видео. Ако сте нови тук, абонирайте се за канала. Харесайте видеото, напишете долу в коментарите какви слотове бихте искали да видите в този канал и в момента правим раздаване на $50 в Дискорда ни, така че линк ще има на-отгоре в описанието, влезте, запишете се и така. Айде да преминаваме към видеото и да видим какво ни е подготвила тази сесия. Айде, приятеле! Мисля, че тази игра е позната на всички. Ще я пробваме малко нея, да видим какво ще стане, дали ще ни пуцне нещо. По принцип тази игра, ако знаете как работи, реално трябва да купуваме бонуса, а не да го гоним. Като цял май на всичките прагматики игри трябва да се купуват бонуси, тя няма да се гонят, но се тая. И ще видим какво ще ни даде. Някой бонус ще е приятно. Така да, не някой бонус, ако ни вкара в самия бонус. Тая шибана машинка, когато иска да изплаща много стабилно, обещавам ви. Преди, когато играех в едно друго място, много се кефех на тази игра и супер много я абюзвах. Супер много я абюзвах тая. Въпреки, че доста рядко даваше. Но са такъв тая от тия игри, където това е като Sweet Bonanza, брат. Много, много трудно дава. Ау, за малко, ако беше дал притискател, щяхме да влием в бонуса. Много лошо, много лошо. Аре, пусни кожа, бе. Ма тази музичка на бекграунда малко K-pop type shit. За момента нямаме нищо, не сме се отбелязали все още. Ох, маля. Само да трябва да поизкараме малко баланс, че е тегало положението и... О, чакай, какво става тук? Тук застава... Стана приятно тук. И под приятно $10. Ще играем до 250 примерно. Да видим дали ще ни пусне нещо и след това ще смениме машинката. Та пишете в коментарите какви игри бихте искали да видите. По принцип имам желание да разсъкаме Blackjack. Напишете ми долу в коментарите дали бихте се изкефили на такива клипове на Blackjack. Знам, че на някои хора не им е интересно. Аз, примерно, любимото ми нещо да играя в тия места, в казината е Blackjack. Това ми е all time favorite карт гейма и всичко свързано с гамба и така нататък е Blackjack. Аре, брат. Пусни ги тия бонуси, бе, ари, как ми бяга бонуса. Няколко пъти ми пуска по 2 скатера и не иска повече. Ще бягаш ти, ама ще дойде деня, в който се върна и ще обера като куча, не знаеш? Не знаеш твоята кожа. Ще няколко вратки правим и изчезвам от тази игра. То се е видяло, няма да пуска. То се е видяло. Не бяхме близо даже, бе. Бяхме, не, ама... Unlucky. Не иска. Добре, последна вратка. И изчезвам. Да играем малко класика в жанра. Big Bass Bonanza. Майко, тая игра също много я абюзвах. Преди вече са пуснали 25 вида такива Big Bass игри, човек. Право... Оп, аре, наши има вътре, аре бе, наши има вътре, бе. Това, според мен, това е играта, която най-много табейтва че ще даде бонус. Защото много пъти се случва, така да ти пуска 2 скатера супер бързо и да те зареби и после нищо да не става. Трябва ни един запис да направим, пичове, и
Ще му купуваме някакви бонуси, ама. Къде да го направим този запис, гледай, то нищо не иска да пуска. Толкова да пуска, аз игра прагматик, батко. Аре, приятелю. Аре, приятелю, рибар. Зарадвай ме с нещо. Не искаш да ме зарадваш. Айде. Аре, пич. Няма. Не иска. Бяга си. Няма какво остане, бяга си. Ще ме до кога? Ето го пак. Аре вкарай ме. Ням, виж го къде го. От турски ми бак Истанбул. Сики джам на устата. Къде беше горе? Видяхте ли го къде беше спрял? Една въртка надолу и щяхме да станем бомбачко роду. Много тегаво, брат. Много тегаво. Айде, пак почна са. Колко пъти ме бейтниш, човек? Просто ма вкарай, зарадвай на... Маля, гледай. Аз ви казах, това е играта, която най-много бейтва. Бонус. Казах ви го. Никога не се радвайте, когато ви даде два скатера е така в началото. Между другото, даже не ни е дало е така нещо. Не ни е дало е така 50-ка, 60-ка, нещо колко да закрепим положението, само ми е вземало парите до сега. Добре, махам се от тази човек, няма да стане. Я да видим тук пак какво е. За първи път я пробвам, 3 такива са ни бонус. Има някакви детелинки, видях, аз за това го пуснах реално. Така че ще видим тук ще ни пусне ли нещо. А не. Ойде. Тая игра обаче има много такъв готин дизайн, човек. Кефи ме. Минималистичен черен. Оп, айде. Не искаш. Ти ми се правиш на интересен. И ти ми се правиш на интересен, ама... Ще те оберем, не се притеснявай. Ще те оберем. Не, давай. Тия прости не ми трябват. По 1, по 2 долара. Ай, тук трябва ми нещо сериозно. Това е на хаксала игра, между другото, ако се чуете. Но чуш, че в това видео ще избера най-тъпите игри да играем, не се шегувам. Защото за момента нито нещо изплаща, нито нищо, само бонуси, човек. Нещо се случва, не знам какво стана, ще издаваха тия предварително. Не знам, тук издаваха 3 предварително квадратчета, ама за какво? Не знам аз, човек, what the fuck. Това беше много странно. Нещо може и да е станало, ама да не съм разбрал. Да сме спечелили милионите или сега, ако рефрешнали? Ето пак ми излят тя. Ма какво правят тя? Аз не мога да разбера. Мултиплеер някакви има тук. Ама ли нещо да изкочи ли? Какво става? Много е мъртво. То не иска нищо да ни дава. Ало. Някой бонус да фанем? Пак 2. Пак 2 скатера, брат. Пак 2 скатера. Не ми харесва на къде отиваме. Пак 2. Дали ще изкараме бонус някъде, примерно. Защото аз не се надявам май. Добре, и тая няма да бъде. Брат, какво става? Има японски блакджак, бе, братленце. Имаме японски блакджак, я чая да видим. Пише са турбогазар, между другото. Аре, ще започнем. С десятка ще започнем.
Speed Blackjack е това обаче, трябва да съм бърз. Добре, десятка имаме. О, май, той извади, бе, брат, what the fuck. Охо, добре, мале, нямам сайдбет, човек. Как така, бе, брат, нямам сайдбет, бе. Кле китаеца, японец ли, какъв е този човек? Направо ще го обера от първата врътка, бе, брато. От първата врътка щях да го изгърбя това. Сега ще ми извади асак, брат. И ще има Blackjack, нали? Нали? Аре, кай си. Аре, кай си. Аре, кай си. Знам, че ще ми изкараш Blackjack. Добре, не изкара. Добре, добре. Аре, малко по-сериозно сега. Оп. Оп, сайдбетчетата. Давай. Давай, давай, нали играем спид по-бързо. Двойка ми изкарва. Леле. Това ма прати в Нарния, брат. Стант. На 4, 5 и 6 стоиме. Виж, ако бях хитнал. Ако бях хитнал десятките, виждате ли ги? Ако бях хитнал. Ама аз съм умен, брат. Той сега ще изкара някакви извънземни глупости, това чанаджа по бит. Али? Сега ще изкара някакви извънземни глупости. Ето. Ето, брат. Ето. Естествено е японска мамба. Естествено е японска мамба. Какви си тия глупости, дет вадиш, бе, брат? Шестица ми вади, бе. Първа карта, шестица ми вади, бе. То се е измислено, бе. Добре, девятка. Зарадвай, ма. Той извади. Дай ми девятка, ре. Ама не е така, бе, брат. Добре. Колко ударихме? Някакви готини работи. Трябва да хитнем, той има девятка. Чакай. О, петичка! Ей, това е приказка, брат. Ей, това е приказка. Добре. Тук имаме 50-ка. Ударихме го тук. Я дай малко по-сериозно сега да задвижим. Японеца обаче много ги прави. Гледай. Те се сбият нещо. Добре. Японска схема, аре, самурай джак. Задай. Ма какво става? Я виж какви вади. Маля. Перфект пер ми. Ама той сега ще извади асак това и ще има блакджак, нали? Как то станва, бе, брат? На 13-ка станва ли? Какво направи това, бе? Акс гонхи. Аре ут. Хитра. Няма къде да бягаш. О, добре. Ударихме го пак, бе. Добре. 2 поредни вече имаме. Бавно, но славно се издигаме в иерархията. 3 можем ли да направим, аре? Добре. Ама пак ли, бе, пич? Какво правиш, бе, брат? Какво вадиш, бе? Леле. Това ма смаза направо, бе, приятел. Добре, че не хитнах шестата, ма чакаше. Пушна, ма. Еми, по-добре, брат, колкото си ги загубя, няма да лъжа. Мам ли репит, бе? Аре, какво ги натискам като прости? Мале, самурай джак се опъва нещо. Добре. Девятка. Той вади десятка. Сак. Добре. Само да не извади асак. Ама пак ма пушва, аре, бе. Какво става, лут? Престани, бе. О, я виж! Гейшата идва да раздава. Ей, това е бършата ми жена. Жена ми 5. Чакай, тя направо още не е седнала и вече ги блъска, бе, брат. Ало, чакай малко, бе. Спри се, бе. Виж какво ми дава. 6 и 7, брат. Леле, майко. Как? Чакай, тя още не седна, вече ми изгърби с някакви пари, бе, човек. Какво става, бе? Тя още не е седнала, вече ме изгърби, бе. Какви са тия работи, бе? Аре, малко по-сериозно. Дай. Някакви... Дай вече да почвам да печелим някакви по-сериозни пари, защото се изнерва.
Така. Добре. Ама стига си ги варила тия, бе, човек. Откъде? Мале, пак перфект пер. Нещо много ми връзва на перфект пер, бе. Окей. Само да не извади асака или десятка, човек. Само да не извади асака или десятка. Ама аре стига, бе, човек. Пушнахте ма 25 000 пъти, бе. Ей, обирджи убити. Обирджи убити. Давай 40 да влезам, човек. Не мога да се занимавам. Давай дил. Давай дил, не мога да чакам аз. Мемуарите на една гей ще гледали ли сте? Добре. Еми тук сме стант, няма какво. Тук сме стант. Я видим какво ще изкараш. Няма шанс, братле! О, няма шанс пак да ми изкара това, бе, човек. Маля, тая му побърка, бе. Какво правят тия китайци и японци ли какви са, бе? О, тия му убиха от бой, бе. 10 пуша подред, че изкарам сигурно. Дъбъл даунвам, брат. Дъбъл даунвам, ако каквото стане. Каквото стане, човек. Човек, какво? Олеле. Дъбъл даунвам и варя асак, човек. Бъсни молята, бе, човек. А така, за това си говорим, бе, брат. И за това си говорим, бе, брат. Мале, най-накрая, дължеше ми пари. Дължеше ми пари тая, брат. Спешни ми бяха. Ти си луд. Маля. Добре. Та пак вайде десятката. Сетим. Маля, какви работи варя, бе, човек. Олеле. Аре, вълк. Ма тук нямам шанс, бе. Тук нямам шанс. Тя ще извади сега десятки. Асаци. Неща. Глупости. Петичка да извади и после бъсти сме топ. 5 или 6 и бъст. Ма естествено, че извадиш това. Естествено. Аре, бе, човек. Дай нещо по-сериозно. Чая да дигнем сайдбета на по 10. Давай картите, давай, нали играем спид. Малко по-бързичко, ако обичаш. Нямам време да се занимавам аз с глупости. Малко по-бързичко. Ти докато раздадеш картите, аз трябваше да съм се изкъпал. Маля, какво ми дава тая, бе, човек? Тройка вади. Не мога да дъбълдал на тройка, аз. Няма как да стане това. Добре, стант. Маля, тройка вади, бе, човек. Ти си го. Бъсни молята. Добре, бъсна. Ще чейндж. Аре, сменя картите. Гледай, тя на спидрън ги почва, брат. Смените. Добре. Ама... не искам така глупост, бе, човек. Седмичка. Тя ще изкара сега някакви големи глупости тая. Тая, според мен, между другото, си няма приятел, дали да не? Добре, спечелихме. Силно. Да почнем. Да дигнем малко бета пак. Аре. Добре, десятката. Асака. Блакджак! О, не изкарвай молата. Маля, ако ма пушне, ще се побъркам. Тя ще заспи жената, човек. Я гледай, тя ще заспи горката. Окей. Ох, добре. Тук ги ударихме, добре. Тук ги ударихме стабилно. Някакви сайдбечета ще трябва да закълвем тук. Добре, десятка. Четворка. Дай перфект пер. Нещо четворка. Тук трябва по правилата на Blackjack, по хендбука. Това ни е вързано в кърпа. По принцип, нали? Ма тя може да ме чува, бе. Не се знае. Знае ли са?
Я го гледай, самурай Джак отзаде. След това е на работа, ще ходи да прави суши в Хепи лошия. Окей. Окей. 4 подред сме за момента. Ама... ще ма натиснат скоро според мене. Шестичка. Ох, майко. 6 и 9, брат. Знаеш какво? По принцип трябва да го хитна, ама... ще рискувам. 2 десятки ако изкара. Това моя... Маля, той сплитва на тройки, бе, човек. Този е психопат. 2 десятки ако изкараш. 2 десятки ако изкараш. Еми, нахален съм, какво направя? Нахален съм. Нахален съм и това е. Ей, оп, на здраве, лут, на здраве, на здраве. Какво прави с това? То кихна и направи нещо е така да потвърди, нали, че не е бутнал нещо без да иска. Няма, трябва да хитна, брат, също тебе нямаме шанс. Това ми взе четворката. О, добре. Добре. Изкара тук нещо, ама... пак се опасявам, че ще ме изгърби. Ма естествено, че извадиш Асако е очуларка. Естествено е. Давай тук да почваме по-сериозно, защото се изнервям. 100. Пати, тая ма образа отрицателно време, приятел. Асак, молята десятка, Боджа, каре молята. Ма не така е, Ма как така е, човек, Асак ми даваш и после 6 е. Ти си луд, тая е луда, бе, човек. Ох, тази е луда, бе. Маля, тя от 300 и нещо долара човек на убива, брат. Убина, бе. Как му? Абе, тия карти отзаде половин час ги меси, бе. Ма... Ле. Те ма попъркаха. Стант. Стант, брат, срещу 4, 5, 6. Нямам даже пари да дъбълдауна нещо да направим. Я ви малко дъбълдауна. Някой дъбълдауна, щях да загубя между другото. Ма моля ти се, стига вади. Хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако искате още Blackjack, напишете то в коментарите, ще се радвам да я подцъкаме. Имаме и зарчета и някакви други такива оригинални игри в това казино, така че напишете то в коментарите, ако имате интерес. И така, имаме раздаване на $50 в Дискорда, така че влизайте и ще се чуем в следващото видео. Чао, чао!